Здравейте, приятели! Това е първото от няколкото поредица видеа, посветени на чуждиците в български език. В началото да поясня. В речника на български език, който е издание на Института по български език Камбан и е в 14 тома, има 120 000 думи. В последният речник на чуждите думи в български език, който имам от 2020 година, чуждите думи са 4800. Ще си кажете, не са толкова много на фона на 120 000 думи. Само че в речта си дневно човек използва около 2000 думи. Въпросът е в това, че напоследък чуждиците са в тези 2000 думи, които използваме ежедневно. От онези 120 000 български думи, някои от тях много рядко ползваме, някои от тях е възможно човек никога да не ползва през живота си. Според големия наш езиковед Любомир Андрейчин, на който е кръстен и Института по български език, чуждите думи в родната ни реч се делят на два вида. Едните са заемки, а другите са чуждици. Заемките са тези, за които ние нямаме наш еквивалент, а чуждици са тези, за които имаме наш еквивалент. В причините, поради които хората използват чуждици, са много. Те може да са израснали в двуезична среда, т.е. да са от смесено семейство, може да имат комплекси за малоценност и да ги избиват, като използват чужди думи вместо българските, може примерно просто да имат беден речник и първото, което да им идва в главата, когато искат да кажат нещо, да е чуждата дума, а не българската такава. Някои умишлено използват, както казахме, и ако в началото умишлено вместо думата харесвам са казвали лайквам, вместо поддръжка са казвали сапорт, вместо сок са казвали фреш, постепенно българските думи изчезват от главите им и първото, което им идва на ума и на езика, съответно, са чуждиците. През 2004 година Оксфордският речник започва нова инициатива – Дума на годината. Такава инициатива имат и други издания, има и в други държави. Например, в Германия още през 70-те има Wort des Jahres, американското диалектично общество има Дума на годината още от 90-те години на 20 век, но това на Оксфордския речник като че ли става най-популярно. Всяка дума, която то е избрал, а то се избира с гласуване, като гласуват два вида публика, американската и английската, понякога даже са избирани две думи, защото гласуват различно, но думите, които най-често Оксфордският речник избират, те влизат дори и в българският език. Така, още на следващата година, 2005, имаме две думи на годината според Оксфордският речник. Те вече са и в българския език. Англичаните тогава избират думата судоку. Нормално е, те си нямат дума, взимат готовата дума, а ние също взимаме думата судоку. По този начин в българския език е попаднала и думата кариоке. Американците обаче избират друга дума. Внимание, думата е подкаст. Подкаст. Добре де, двама или трима души седят и си говорят. И това е. Понякога подкаста продължава с часове. В голям процент от случаите слушателят не научава нищо полезно. Или още по-лошо, научава някакви тъпотии. Следващата дума, чуждица, която за мен лично е неизкоренима от нашия речник, е думата инфлуенсър. Инфлуенсър е човек, който оказва влияние най-често в интернет. Влиянието, което инфлуенсърите оказват, е най-често само върху техните последователи и за щастие, защото така влиянието на дебилите остава само сред самите дебили и не се разпространява извън тяхната среда. Следващата дума е селфи. Това е най-безобидната чуждица. До някъде тя може да мине и за заемка, но е чуждица, защото ние имаме български аналог. Едно време фотоапаратите имаха такава функция и тя се наричаше самоснимачка. Така, и тогава първите апарати ги обръщахме, защото нямаха така наречената селфи камера. Обръщахме ги и се снимахме. Какво фокусираха? Изобщо. Така, тази дума през 2013 бе избрана от Оксфордския речник за дума на годината, съответно и в английският език. Тя е нова дума, ние просто я взехме на готово. Стигнахме до дразнещите думи. Дразнещи, тази, която ще ви кажа сега, тя е неизкоренима вече. Думата е лайк, а производният глагол от нея е лайквам. Съответно означават харесва не
и харесвам. Тук няма какво да добавя, просто на готова взета дума от английският език. Аз имам начин за справяне с тази дума или поне с глаголната й форма. Не казвам лайкни еди какво си, а казвам удари един лайк. Така, следваща дума. Скролвам. Тази дума доскоро ми беше в списъка с на границата на изкореняването. Според мен нямаше да се наложи, но българският и аналог е превъртам или претъркувам. Най-често става дума за дадено съдържание нагоре и надолу. Докато се работеше с лентови устройства, видеоапарати, касетофони, се използваше глагола превърти. Превърти напред или превърти назад. Или върни. Спомняте ли си? Сашо Диков. А се не върни. Но с навлизането на компютрите вече се ползва скролвам, а скролвам просто е конкретно за скролване по екрана. То може да бъде скролване с мишка, може да бъде скролване и по екрана на телефон. Следваща дума, която може и да ви дразни, но не я използват в България вече само старите баби и дядовци. Па можете да я използват. Хейт или хейтвам. Или хейтя. Означава мразя, отново наготово внесена дума от английския. Мразя, човек, който мрази е хейтър, но понеже трябва да се изговорят 3 думи на български, няма производна дума мразяч. Трябва да кажеш човек, който мрази. Затова хейтър си пробива път. И за мен лично това вече е неизкоренима дума. Тук ситуацията е обречена. Впрочем, дали Българската академия на науките или което и да е издателство, което издава речници на чуждите думи в българския език, трябва да се замисли как ще звучи този глагол. Хейт е ясно, но глаголът дали ще бъде хейтя или хейтвам. Така че, колегите, следващата дума е фреш. Означава изтискан сок, най-често от цитрусови плодове. Тази дума се знае и приблизително, ако не кога попадна, то кога беше масово разпространена в България. Това е 2008 година. Имаше тогава една песен и тя се казваше Фреш от портокал. Така, следващата дума е, като сме на фреш, е смути. Аз смути я чух за първи път 2015 или 2016 година, бях си забъркал някакъв баркоч, ама така едро нарязан и една колежка, какво пиеш? И аз не знам какво да й кажа, какво пия. И тя, ти си направил смути. Следващия път, като чух тази дума, беше 2017 година. Бях на гости на приятели в Лондон. Момичето ни направи смутита. Нормално е, в Лондон живеят англоязични хора. Така че там да се използва тази дума е напълно нормално. Тамошното смути обаче беше някаква друга версия. В него имаше коприва, рукола, спанак, всякакви листни зеленчуци. Имах чувство, че се връщам 40 000 години назад, когато Homo sapiens е ял само месо и листа, докато 11 000 години назад не открил пшеницата. По-подробно обяснение на хранителния режим на Homo sapiens 40 000 години назад и 11 000 години назад може да откриете в книгата Планетата на човека. Флашка. Така, на руски е флешка, на украински е флешка, на беларуски е флешка, на чешки е флешка, на полски е памет преносна. Не съм сигурен дали го произнасям правилно, но ясно е. Памет преносна, преносима памет. То би трябвало и на български да е преносима памет. Разбират сега кой си пази езика, нали, поляците. За нас е късно. Флашка безвъзвратно навлезе в речника ни. И ако предложим преносима памет, ще звучим като предложението от края на 19 век на Иван Богоров: тръсни пълни клечица да замени кибрид, защото думата кибрид е турска. Следващото видео ще бъде посветено на думи, които са на границата на изкореняване. Тоест, тези, които разгледахме до сега, според мен са неизкореними. Няма шанс. Те си остават в българския речник. Не съм ги виждал в последното издание 2020 година, но в следващото сигурно ще влязат. Има обаче думи, които хората използват, а според мен има достатъчно български аналози и могат да бъдат замествани. Ще ви кажа някои от тях, а вие може да добавите ваши в коментари, за да следващото видео да стане малко по-дълго. Такива са думата support, думата шервам, тагвам, скипвам. Както видите, това са все
думи от социалните мрежи. Извинявайте, но 2009 година мисля, че излезе българската версия на Фейсбук. Значи един екип си е играл да преведе целият панел на сайта им и на български, и вие, въпреки това да казвате тагвам, вместо отбелязвам. Аз разбирам, че някой с английска версия на Фейсбук е хубаво, като си научил какво означава тагвам, голяма работа. Споделянето на мисли в интернет, според мен, трябва да е нещо, което е достъпно и безплатно. Това е. До другия път. Готвям аз новия списък с чуждици и една приятелка ми пише, що не си включил моята дума. Пише и имах над 60 коментара с предложения, твоята дума остана за по-нататък. А и още повече, аз съм я категоризирал като дума, която е на границата. Тя може и да не влезе за употреба в български език. Да бе, ти нищо не разбираш, те младите я използват. Аз тази дума съм чувал да използват само момичета. Малко ме съмнява, че момчета ще използват така дума.